И здравейте хора, днес ще снимаме на илюзии. Това са моите игри и илюзията. Илюзия. Ще се объркате ли? Преди малко, когато си го изтеглих, се хипнотизирах. Омагил съм се. Дайте да го сменим. Това са различни илюзии. Ето това да хора. О, ти още по-гадно. Вау. Тук се магиосвам за секунди. Вау. Това са много яки илюзии. Хипнотизирам се от тези работи. Исках да ви покажа моето приложение за илюзии. И довиждане, хора.